Манков обир в Сандански тази нощ. Оберджиите не са успели да разбият касата, взели са само пари от чекмеджетата. БСП и ДПС поискаха оставката на председателя на парламента заради принудителното извеждане на майките на деца с увреждания от Народното събрание. Цвета Караянчева отговори, че няма да я подаде. Как расте, но не старее София? За празника на столицата в Деня на вярата, надеждата и любовта на живо. Добър ден с обедните новини по света у нас в четвъртък, 17 септември. Банков обир в Сандански. Криминалният сюжет се е разиграл около 3:30 тази нощ на един от оживените булеварди в града. Ясно ли е вече каква е откраднатата за сума? С последна информация включваме Антония Сукалинска. Добър ден! Добър ден! Точно така, около 3:30 крадците са успели да влязат в банката зад мен, като са проникнали в помещението през малко прозорче на гърба на сградата. Щупили са стъклото, срязали са металната решетка, напръскали са камерите с бои, след което са влезли в банката. Там открили метален шкаф с поставен върху него ключ. Като последната информация за откраднатата сума дойде преди минути от прокуратурата и тя е, че по първоначални данни са отнети около 4000 лева, 800 евро и 100 долара. Банковият офис има и система SOT система, като сигналът е получен около 3 часа и 20 минути при тях. На мястото служителите на SOT са успели да дойдат само за минута и 15 секунди по-късно, но крадците вече били напуснали банковия клон с задигнатата сума. Тук разследването продължава часове наред. Банката е оградена с ленти полиция. Снимат се отпечатъци и показания, взимат се и записите от камерите, доколко те ще свършат работа, ще стане ясно по-късно. Хората в града са изненадани от този обир. Ето и мненията, които ние успяхме да съберем. Просто се изненадах сутринта, като дойдох. Това беше. Какво заварихте сутринта? Също с много полицаи? Просто беше обградено с ленти. Днеска е празник, край на краща, не очаквах да заваря това, но... Живея наблизо, но сутринта от медиите разбрах. Изненадах се, защото по принцип сме спокоен град, спокоен квартал. Не се случва такива неща по принцип. Има камери, има. Не знам как се е получило това нещо. Неочаквано за хората в града? Неочаквано, да. Много неочаквано. Да, очаквате ли пък да се намерят бързо виновници? Разбира се, да. Разследващите остават тук. Огледите на място продължават. Оставаме ние, за да проследим какво ще се случи днес и ще бъдат ли намерени виновниците. За сега не е ясно колко са били крадците или поне от полицията не уточняват техния брой. Очакваме подробности. Благодаря, Антония Сукалинска, за банковия обир в Сандански и другото водещо от деня. Депутатите продължават да разглеждат промените в изборния кодекс. Заради случилото се вчера с майките от системата ни убива, от БСП за България в декларация поискаха оставката на председателя на парламента Цвета Караянчева. От ДПС също поискаха оставката на Караянчева, а тя отговори, че няма да я подаде. С новините от Народното събрание сега включваме Милена Кирова. Добър ден! Добър ден! В случилото се вчера в фоайето на Народното събрание придоби отзвук днес и в пленарната зала. Да ви припомня, повече от 8 часа майки от системата ни убива и други граждани останаха на входа на Народното събрание, а след 18 часа буквално бяха изнесени на ръце от полицията и НСО. Днес от БСП излязоха с декларация, чрез която поискаха оставката на председателя на парламента Цвета Караянчева. Заявиха, че през последните 3 месеца протестиращите по площадите се опитват да постигнат своята основна цел за оставка на правителството чрез всевъзможни методи и припомниха, че само преди 2 години момчето с инвалидна количка, което вчера не беше допуснато в Народното събрание, беше вътре в зала, за да се разглеждат важни законодателни промени, свързани с хората с увреждания. Цвета Караянчева също отговори с декларация. Тя говори изключително емоционално, а част от думите й бяха съпроводени с възгласи оставка отляво, като Караянчева заяви, че случилото се вчера в
Народното събрание е било провокация, а това, което БСП прави днес, е опит за пиар, посочи, че писмото на майките е било предадено на абсолютно всички политически партии, че не тя определя реда за влизане в Народното събрание, той е съобразен с епидемичната обстановка в страната. Караянчева отхвърли и твърденията, че от Националната служба за охрана са оказвани насилие над майките и посочи, че за това има съответните видеозаписи, като завърши своето изказване, че няма да подаде оставка. Същевременно Движението за права и свободи също поискаха оставката на Караянчева, но с друг мотив, тъй като те са поискали проверка на член от Централната избирателна комисия относно неговата дейност, дали има несъвместимост на работата му като член на ЦИК и работата му в друга администрация, като това според тях трябва да се разгледа и в пленарна зала, тъй като именно Народното събрание избира членовете на Централната избирателна комисия и тъй като това не се е случило до този момент, от ДПС искат оставката на Цвета Караянчева. Казаха, че ще започнат консултации за това. Вижте още. Това, което ни казва улицата в момента е, че тази власт е нелепа, че е корумпирана и некомпетентна. Част от тези граждани се влезаха в сградата на Народното събрание, между другото те влезаха в фоайето. Вчера стигнахме до абсурдната ситуация туалетната на Народното събрание да се окаже политически фактор и да стане повод за обсъждане в създалата на Народното събрание. И искам да ви напомня, че това дете, което вчера не беше допуснато да стигне до туалетната на Народното събрание, само преди 2 години на наше заседание, на това Народно събрание, седеше вътре в залата. И сега единственото, което можем да поискаме от името на парламентарната група на БСП, е оставката на Цвета Караянчева сега и веднага. Вчерашната ситуация обаче за мен беше категорична провокация. И днес от парламентарната трибуна колегите от БСП се опитват да правят свой пиар от всичкото това. Едно младо момче беше използвано. Това дете беше под пряка опасност от зараза с COVID. Категорично заявявам, че аз не съм човека, който се занимава с пропусквателния режим в сградата на Народното събрание. На основание заповед на здравния министър в тази заповед пише: не председателя решава кой да влезне и кой не. Аз лично оставка няма да дам. Госпожо Караянчева, вие много добре знаете, че заявихме още на 3 септември, ако разбирате и осъзнавате какво правите с вашето бездействие, а в конкретния случай и с вашите действия, вие ще си подадете оставката. Тъй като вие до днес не сте реагирала, не внасяте сигнал за съвместимост или несъвместимост тук в тази зала за разглеждане органа по избора и назначаването на ръководството на Централната избирателна комисия. Ние ще предприемем консултации. Не можете да се обърнете към госпожа Караянчева. За оставката на председателя на Народното събрание. Иначе днес Народното събрание продължава да разглежда промените в изборния кодекс. Депутатите отхвърлиха предложението на БСП Министерския съвет да отговаря за цялостната логистика по осигуряването на машинното гласуване. Така на практика Централната избирателна комисия ще трябва да осигури машините за вота, като ги закупи или наеме. Нещо, срещу което протестира Централната избирателна комисия през последните няколко месеца и се стигна дори до оставката на председателката на ЦИК. Депутатите сблъскаха позиции и относно опростяването на протоколите, като отново се заговори за служебна победа. Всеки момент депутатите ще продължат работата си по изборния кодекс. Милена Кирова с новините от парламента. Благодаря. Президентът Румен Радев обяви пред журналисти, че ще наложи вето на промените в изборния кодекс. Според него протестите в страната се радикализират. Заяви, че всяко протакане от страна на управляващите само ще задълбочи кризата. Подчерта, че служителите на НСО вчера са действали по нареждане на председателя на парламента Цвета Караянчева. Служителите на НСО са действали по указания на стопанката на Народното събрание, госпожа Караянчева. Но проблемът, отново казвам, проблемът не е в НСО. Проблемът е в начина, по който се управлява държавата и в производството на нефелни и лобистки закони. Когато едно управление не решава проблемите на хората и се крие от тях, каква е логичната развръзка?
хората да дойдат при това управление. И аз отдавна апелирам да има законодателна промяна, която да изчисти основните задачи, обхвата на действие, подчинеността и контрола върху НСО. Ето това според мен е крайно време да стане. И ако има призиви за закриване на НСО, то това може да стане само с закон, защото закон учредява тази служба. И когато искаме да бъде закрита, тези, които искат, съответно и парламента, трябва да посочи коя друга структура, с какъв личен състав, с каква подготовка, с какви правомощия ще поеме охраната на тези критични обекти от нашата национална сигурност. Министерски съвет, парламент и президентство. Майките от системата Ни убива и Майя Манолова от гражданската платформа Изправи се БГ поискаха оставката на председателя на Народното събрание Цвета Караянчева. Темата днес следи репортерът ни Йоана Миланова. Добър ден! Добър ден! Майките на деца с увреждания от системата Ни убива и Изправи се БГ поискаха оставката на Цвета Караянчева заради начина, по който вчера протестиращи бяха изведени от сградата на Народното събрание. Според Майя Манолова, служителите на НСО са допуснали прекомерна употреба на сила и поиска незабавна проверка на случая. Майките от системата Ни убива заявиха, че от тази вечер техния протест ще преминава вече с по-груби действия. Ето и подробностите. Тя употреби политически НСО, превръщайки я в политическа бухалка срещу мирно протестиращи граждани. Преминаваме към други действия, нетипични за майки, но почваме по този начин. Ще има и водни бомби, ще има и още изненади, започваме друг начин на протест. На специален брифинг от системата Ни убива заявиха, че с вчерашния си протест в сградата на Народното събрание са искали да поканят депутатите да подпишат декларация с 4 искания. Сред основните искания са за оставка на главния прокурор, за деклариране отказ, че няма да подкрепят проекта за нова конституция и за разпускане на парламента. До момента декларацията е била подписана от 3 депутати от БСП, всички те са жени. Информация на Йоана Миланова. Благодаря. И на тема COVID сега. 17-годишен ученик от езикова гимназия Ромен Ролан в Стара Загора е с COVID-19. Изследването е направено по повод пътуване в чужбина. Ученикът е в добро здравословно състояние и се лекува в домашни условия. В гимназията е извършена дезинфекция. Под карантина са контактните в семейството. Днес ще бъдат установени и контактните лица от първа линия в учебното заведение. Трябва да свикнем с мисълта, че ще има болни учители и ученици. Това заяви министърът на образованието Красимир Вълчев преди началото на национална конференция Образование 4.0 по повод случаите на коронавирус в училищна среда. Около 500 ученици в страната вече са подали заявления да бъдат обучавани дистанционно, 280 по здравословни причини и 220 по желание. Той каза още, че ще бъде извършена проверка откъде е тръгнала заразата сред учителите в столичното 55-то училище. Не мога да виня ръководството, никоя институция не може да отговорността и да замести личната отговорност. Ние ще проверим случая, но пак казвам, най-важна е личната отговорност. Личната отговорност на всеки един учител, на родителите за техните деца. Статистически, ако имаме по 200 заболели на ден, между 10 и 15 минимум ще бъдат ученици и учители, защото това е процент. Отчитайки, че учениците заболяват много по-малко, при допускането, че те заболяват 3 пъти по-малко, ще имаме поне 15 учители или ученици ежедневно. Първите случаи на коронавирус в училище показват, че учениците и учителите са се заразили извън класните стаи. Това подчерта пулмологът доктор Александър Симичиев в студиото на Денят започва. Той предложи да бъде създадена единна система, която да следи броя на заразените в различните училища. Дори само
имайки тази информация, може да видим кои училища се справят по-добре, кои по-зле и можем в бъдеще системата да се самообучава, т.е. обучителната система да се самообучава как да се справя по-добре. Защото някои училища със сигурност ще имат по-високи нива на заразеност, други ще имат по-ниски. И когато видим кои имат по-високи и по-ниски, може да видим защо това е така и системата да върви напред с една прагматична, базирана на данни политика за ограничаване на инфекции. Днес данните за разпространение на коронавируса показват 174 положителни проби за последните 24 часа. Направените тестове са 4835. Това прави 3,5 на 100 заразени от всички изследвани. От началото на епидемията случаите на COVID-19 у нас са 18390. В болница са настанени 744 пациенти. Излекуваните са с 184 повече за денонощието. Още 3 души изгубиха битката с болестта. Светът остава в очакване на ефективна ваксина срещу COVID-19. Скоро ще настъпи и сезонният грип, което стана повод от Световната здравна организация да изразят притеснение, че вероятно ще наблюдаваме и нов пик на броя заразени. С настъпването на по-хладно време в северното полукълбо се наблюдава и скок сред заразените с COVID-19. Това, което е по-притеснително обаче, е увеличението на броя на пациентите, настанени в интензивно отделение. Ако говорим за Европа, най-много заразени има в Испания, Франция, а също и в Грузия, Украина, Черна гора. Коронавирусът остава много активен и в Съединените щати. Данните са смущаващи, защото още преди средата на септември и преди началото на грипния сезон вече има много болни хора. От СЗО са на мнение, че предстоят тежки месеци, през които здравните системи на държавите по целия свят ще бъдат подложени на изпитание. Очакваме нов пик на зараза с началото на сезонния грип, но има какво да направим. През следващите няколко седмици е от огромно значение да редуцираме разпространението на вируса, както и да се вакцинираме срещу грип. В противен случай рискуваме болниците да не могат да поемат всички случаи. Препоръката за ваксина срещу сезонен грип важи с особена сила за хората от рисковите групи. Франция в очакване на масови стачки през целия ден. Няколко големи профсъюза ще протестират днес. Очаква се сред тях да са и служителите в железниците, което да доведе до транспортен хаос. Повод за недоволството е представен от правителството план за икономическо възстановяване на страната. Според синдикатите трябва да има по-сериозно перо за проблемите в социалната сфера, както и за борба с замърсяването на околната среда. Макар и стачката официално да не е обща за цялата страна, се очаква протести да има на много места. Над 500 000 души са без ток, след като преди часове ураганът Сали достигна Мексиканския залив. Стихията отне и човешки живот, хиляди домакинства са евакуирани. Очаква се Сали да се задържи в района на Флорида и Алабама и през следващите дни. Вятър със скорост 170 км в час и проливен дъжд, който само за 4 часа се равнява на средното количество за 4 месеца. Ураганът от втора степен Сали връхлетя Флорида и Алабама. Часове по-късно вятърът отслабна, но заради ниската скорост, която се придвижва стихията, хиляди домове останаха под вода. Знаехме какво ще се случи тук. Вече се уморихме от тези бедствия. Тази сутрин дворът ми се беше превърнал в езеро. Хиляди семейства евакуирани заради предишния ураган Лаура. Така и не са успели да се върнат по домовете си. Много ми е мъчно. Това е моят дом и не искам да го загубя. Не искам постоянно да се боря с наводнения. В Луизиана и Мисисипи е наредена евакуация на живеещите в по-низките части. В Алабама е обявена извънредна ситуация. Достъпът до плажовете е забранен. Очаква се ураганът Сали да продължи да се придвижва на изток. За втора поредна година жени с успешна кариера в европейски високотехнологични компании се събират на специален форум в столицата, за да обсъдят бъдещето на жените лидери в ерата на дигитализацията. На конференцията стана ясно, че България е водеща в Европейския съюз по броя жени, ангажирани в сектора на информационните и комуникационните технологии.
да сменим парадигмата, че живеем в един воден от мъже свят, с това жените и мъжете да имат свободата и средата да се развиват заедно пълноценно. Света, към който крачим, изисква много инженерен, дигитален талант, така че повече жени в тази индустрия ще помогнат за това да могат да се създават тези системи на бъдещето. На 17 септември църквата почита паметта на светите мъченици Вяра, Надежда, Любов и майка им София. Днес е и денят на София. Как столицата ни ще отбележи празника в условията на COVID-19? Цанка Николова е на пряката ни линия от новия лъч на Софийското метро. Добър ден! Добър ден и честит празник. По необичаен начин няма го тържественото честване и водосвета пред църквата Света София и това се налага заради пандемията. Иначе за столичани в столичното метро по новият лъч има празнично настроение. Част от изненадите виждате и в момента. Фокусник, акробати, флашмобове и много музика ще развеселят пътниците в днешния ден. Вижте още от идеята на тази инициатива. Това е мултидисциплинарен арт проект, който включва акробатика, илюзионисти, театър на движението, също така и музиканти, които ще изпълнят живи изпълнения. Идеята е да изненадаме столичани. Те ще очакват един напълно нормален влак, който се движи по третия метро диаметър, но ще попаднат, нали, буквално в друго измерение. По-рано днес заместник кметът на София Тодор Чубанов представи разкритата антична гробница от Сердикийския некропол. Тя е открита случайно при ремонт на тротуара между общината и църквата Света София. При посещения в музея най-вероятно ще представим тази информация. Ще може да се разглежда информация и за тази крайно интересна гробница, която несъмнено представлява група с гробницата на Хунови и говори за това, че тук е имало ателие в Сердика. Тя е била доста важен град в този период. Знаете, Сърбакийския събор, синовете на Константин, вече столица на провинция, така че ателието вероятно е било активно. По подобен начин седат нещата и с мозайките. Имаме една повторяемост на мозаичните форми, което говори за това, че тук си действат занаечи. В студиото на Култура БГ столичният кмет Йорданка Фандъкова заяви, че се надява днешния празник по време на епидемия да мине под мотото на духовността, културата и изкуството. Вижте още. Смятам, че това, заради което София има своя девиз «Расте, но не старе», е именно благодарение на духовността, благодарение на младите хора, на децата, за които е нужно всички ние да се грижим. През целия ден на различни места в столицата ще има различни празнични инициативи, а общинските музеи и зоопарка ще бъдат с вход свободен. Още веднъж честит празник и хубаво настроение днес. Благодаря ти на живо, Цанка Николова, за празничния 17 септември. И още на тази тема премиерът Бойко Борисов във Фейсбук поздрави всички с християнския празник Вяра, Надежда и Любов. Той честити и празника на София. През последните години градът се промени и модернизира. Действащото метро вече е с дължина от 48 км. Ремонтирани и изградени бяха множество ключови булеварди. Жизненият стандарт се повиши, промените са видими и са към по-добро, добави премиерът. Разделяме се с усмивка, защото в следващите секунди ще ви покажем как 14 гигантски панди отпразнуваха първия си рожден ден в Китай. Бебетата панди имаха пишно тържество, на което разопаковаха подаръци и, разбира се, похапваха бамбук и ябълки. Казват, че едногодишна панда е също толкова палава, колкото 3-4 годишно дете. А че това е така, ще видите и сами. Още новини ще откриете на сайта ни, последвайте ни и в социалните мрежи. От екипа ни, приятен и спокоен ден. Довиждане!